maj samo... Saber ich po brzu, brataši, nemám zágor. Rush ме удари, what the fuck? Мрях пак от агро, човек. Човек, не знам защо случва това нещо. Брат, защо ме удра сентинел? Аз не мога разбера, какво е това? Няма как от агро да съм умрял. Явно, защото като ма дигни на сторминга и моба регистрира, че ма няма да удря тебе. Та направи милион и половина, човек, ако искаш. Бе, тя добре, че тя направи, защото аз умрях с такова, с преди тъч, преди всичко. Торминга, брат, това е малумно, човек, че има такова нещо, брат. Честно. Някакъв се очудвам, брат, кой ги мисли от тия неща, как мога... Сторминг дигнат от човеки, аз затова, брат, си бия при дефенсиви винаги, човеки, защото е такива някакви неща стават. Ама ми бека свършили. Може аз твърдим, че танките ще го оцеля. Ти, човек, явно трябва да внимаваш да не те цапка Сторминг, защото... Ама аз нарочно ги сокам, човек, защото по-добре аз да ги сокам, отколкото ви. Окей, ама, гляди какво става. Брат, не, по-добре ние да си ги сокам, аз какво ни бърка. Аз не губа демич. Единство мога да... Да фейл на някакъв интерп, евентуално, ама... Няма да додам това, колкото тук трима без пържи. Е, не, като има такива някакви неща, дето хитват танк механики, брат, партито, заради тъпто... Пак трима. Ето там, брат, като го танкваш, трудно да не се трима. То беше на малко света. На гората е и Вики Дед. Където малко, защото да остане гора. Ей, прокна гора. Беги, защото хилъра го няма. Какво мислиш на следващия пак? Тройката или да ги събирам? Да, събери ги двата.
Брат, много умираме, човек. Защо така, брат? Може би трябва да си синеш един, я не знам. Лос, лос. Пулс получава. Аз много демидж му направих, човек. Малко ми върза изпроква, взимай го това. Тук реално спасихме много време. Спасихме поне една минута, човек. 3, 2, 1.3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Точно клип тебе, свиня такава, та гадна мръса. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Държи тук в бима, човек. Three, two, one. Имам цедета, играй малките или... Кучета. Мой играеш кучетата, си е кастри, брат, да не ги правим с босса. Пак ще е таймс. А, какво? Нямам се, ето тук да на нагората има. Аз съм на оранжева, Некс. Добре, съм на зърва. Направим пак аса да не заради оста. Не, не. Кво? Аман цедета ми е много добре. Брат, то хилър нищо не мога хилър на мен. Така ще има една хранечка аз. Виж профил.
Ой. Avoid. AOE. This next kick. AOE. Avoid. AOE. Оборотных кикнул. AOE. Аз съм този. Аз кикни също. Вълка. Не кикна. AOE. А? Бързи сме за 2 минути, човек. Сега имаме доста време, само трябва да... Та пуваш. Аз съм на оранжево. Сиджил ги пази за края са. Да не сложи, да не тя сложи бим. Beam, please. Тя не си бе чата. Ето. Пувам боса. Пувай боса, да. Девет секунди си джиовата, добре. Аз ще ги лекши. Има още не. Пик. Това е биг за таймера, защото на гората попна CS. А? А, сега тук и конвой като биете, а сега никой не е конвой. Стак. Тази година ще е така. Нагора, 350к сингъл. Стак.
преди, ако имаше гир, ще я пъмпи много хора. Stack. Knock. Adds. Та най-голята какво правим на това боза, брат? А те па бие лозата, ама все пак. Stack. Дръж ги тука максимално близо, че така иначе. Knock. Те направи 10 милиона повече от мене деничната област. Ама тя па SPI всъщност, ама пак. Ето я. Много нове Христа. Оре, човек, те релиснаха горе. А ти има умниците, дай ген. Бим го този човек, защото... Той само ме поменя бим. Ах ти тъпите, човек, защо са такива маумници, бе? Защо всеки път трябва никакви ретардирани неща? Брат, аз ще му игра целета на това или не? Не. И нагоре тавата и това. Веднага като дойдат го, чейнвей. Чейнвей го. Тук ли са? Да, да. Къде ги? Тук са, брат, ето. А, добре. Е, ще ме слушаш бе мен. Че, че прокна го, брат. Типъртанк. Not my best moment. Центрито. Вижи го брат на там обаче. We are the warriors who learn to love the time. Вижи го, вижи го брат. 3, 2, 1, AOE. Какво стрелива има една нота, бро? Се справим с кръпшен и ти същия пак, човек, не знам. Малко притеснявам. Не. Не. AOE. Ако спираме малките. Ама. Няма да пувам големия дед грипва. Искаш ли? Да. Е, бе, трябва пуваш тук бързо, в смисъл, тук трябва да съм бърз. Еми, човек, питам те, ти ми казваш не. Не, говоря ти не за сега. И шаки кръпшен избрат, много демидж правят. Човек, брат, ние не се разбрахме нещо. Питах то три пъти, брат. Ти ми казаш, ще пулвам големия. Не, казах ти следващия пак с кръпшените, без големия. Ема тук, брат, големия не е проблем, ти това не мога да разбереш. Големия само тебе ти бие демич, аз какво ни бъде? Не, защото грипва.
тука с комбинация с Increase Shadow Damage тейка. Кик. Добре, че имам. Dodge. Направо, на... Направо трябва чейниш и следващия като умреш с МЦ-та. Чейнвай и следващия сега като умре това. Това умре сир. Хиор умре. Ох брат. Ебав му баците. Тъпите солари, брат. Чува с не същия път. Додж. Виж и цедета на нагората, кога има цедета тя? Сега има заради. Значи сега дърпа всичко. В смисъл двамата с двамата големи. Да. И после малките ще ги чейнем. Аз съм на оранжево. Пак сме респонсибо за стоповете. Пак си респонсибо за киковете, даже да... И за стоповете, а даже да си... Искаш ли чейн? Аз имам чейн за 20 секунди, така че... Че имам. Оле, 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 оле. Добре. След толкова. Нямаме никакъв демидж, брат. Тук не знам дали беше много вреден. Нали си 20 секунди имаш чейнто? Сега имам, да. Ама... Мислих да ги пазя за босса, ама няма да ги пазя. Don't pot this boss. Да. Да. Дано е по мен е първото. Ех, да еба. Тотем. Данс. Добре. Дръж се ти жив, защото няма никакъв ден за този тотем, брат. Нулев. Седете на какви играй. Тотем. Човек, този торминг направо. Тъчна го това. Тотем.
занимаваш с лоса, хубаво чуй. И виж, точно на тебе съм сега. Аз даже не съм гридвал да се показвам рано, все се просто си... Явно не съм уцелил точно тъпо за сега. Ние път тук имахме 4.50, сега сме на 7. Има време, два пак е бос. I shall take my leave once my strength has returned. Риска мана. Има си живе, нали? Не. Фак, брат, кажи. Състън беше. Ама, брат, кажи, защото... Трепнах тука. И аз трепнах. AOE. Сега трябва да убием кръпшените на малкия. В смисъл на това, на центрито. Без да се движим сега. 3, 2. Е, там някой пълна не трябваше нищо. Като умре последното, една секунда е по... Едно, сега. 3, 3, 2, 2, 1, AOE. Ако бием по едно също време няма кръпшени, брат, така че аз... Да, но ще има повечето ни чуле пристав, тук са зори човек. А? Пристав са зори тук, дефензивен, когато имаш. Няма значение, зори, не зори. Аз няма как да умра тук. Ми странно ума племи това. Ние ме зефе. Брат, много важно да ги убием едновременно. Повярвай ми, ще спасим доста време. Добре, и какво ти ми ще правим? Ние имаме време, човек. Не, не имаме време. Само трябва да... Не има един от 20 плоча. Добре. И какво са вече? Няма сентрите така, кръвши. Един има сентрите. Един. Да, защото тръгнаха с панзи и спрях. Чай да пи, да го бием, това седми да пи. А, той е седна. Дай, дай. As I purify these waters, the servants of filth will surely be stirred. Beware. Нашия сингл таргет имаме... Е, са любов става ми, ще ти кажа всичко. Нашия сингл таргет без проблем ще го... направим за... Трябва ми един кик на луна отзаде. Ама да ти сигурно не можеш. Аз трябва как... Аз по сега гристирах на това бос нещо. Моите вода са клензи! Дринкинг на пауър! Адс.
Това има CD-та на гората, бе. А? След 3 секунди. Заедно ме момници. Брат, това след като научихме как да чистим най-фри нещо на земята. Те го нърфнаха веднъж. Верно, какво са нърфнали? Ими по-лесно за чисти, то в началото беше скандал. Така ли, аз знаех, че им нърфам. Our waters are cleansed, drinking their power. Adds AOE. Oh, what's too nice? Брат, таймахме го най-накрая. Мама, таймахме го шибания киве, брат. Най-накрая, брат. И то доста е андертайм, смисъл. На фона на 9 умирения се пак е. Брат, аз го изкривих накрадата на дънчен свой. Найс. Ти даде? Ракрук 28.